Здравейте, дами и господа, казвам се Георги. Позволих си днес да ви направя едно видео, как да ви го обясня. Видеото е за ромите, по-точно за ромския живот от по-близо. И надявам се видеята, които правя, да ви харесат. Ако видеята ви харесат, абонирайте се, ударете един лайк, за което много ще ви съм благодарен. Да започваме. Здравейте, дами и господа! Отиваме да се поразкараме малко. Ето и колегата. Какво ще кажеш на зрителите? Виж, отиваме да се разкараме. Ходим малко. Я кажи нещо на зрителите. Ти доволен ли си от живота? Доволен съм от живота. Какво си доволен? От всичко. Кажи поне. Дами и господа, отиваме за трева. Yeah. Реших да използвам момента и да ви покажа с какво пътуваме. Ето вижте. Нашата кола. Ето В село Сотиря. Айде. Това е село Сотиря. Нали не е цялото село, но ще направя отделно видеоклип специално за село Сотиря. Ще ви го покажа цялото село, да видите. До тук, ако ви харесва видеото, дами и господа, много ще се радвам да се абонирате и също така да ударите един лайк, за което ще ви съм много благодарен. Хубава разходка с кон. Село Сотиря, хора. Вижте какви стойки. Ще ви покажа почти цялото пътуване, докъде ще идем, какво ще правиме и също навръщане. Това красива къща. О, Марко. О, мечка. О. Айде. На разходка с кон. О, Мария. О, Мария. О. Нека да питам тук нашия участник, който се съгласи да заснема това видео благодарение на него, да ви представя Илия. Илия, можеш ли да се представиш на нашите зрители, абонати? Може. Добре, първо можеш да кажеш на колко години си? Айде. С какво се занимаваш? С коне, с добрички, с работа, бачка ми, Какво работиш? Иреши, доми за тревация. Имаш ли си приятел? Няма.
Доволен ли си изобщо като изцяло от живота? Доволен съм от много от живота. А учиш ли? Уча. Така и не разбрах. На колко години си? 16. На 16. А на училище бил ли си? Да. Бил си, значи. До кой клас си учил? И 6. До 6. Да. А можеш ли да четеш и да пишеш? Или само така? Само така. Не можеш. Значи книжка, ако искаш да си скараш, няма да можеш, така ли? И за това караш кон, нали? Очаквайте ни. Ей, охо. Така, вече горе-долу излизаме извън Сокиря. Само че къде отиваме и аз не знам. Вижте. Охайна, прекрасно. На Липа. Надявам се, драги зрители, разходката ми с кон да ви хареса. И също така да се абонирате за канала, за което ще ви съм много благодарен. Ето тук има други хора, които косят. Ето вижте. Добър ден! Как сте? Добре. Какво правите тук? Ес бибо. Бибо. Ами канна са мезера. А нажана че апчинавле сотър паяса. Ара му каса терна. Менай чалва да вари снайкам. Най-чалай съм да. Каран чалав те да вари езби. О да вари на хай. Ама какво се е случило? Абе с нощи остави ковилка горе. Отдарена ковилка и към няма да я оставя повече. Да. Ама къде остави? На баира? На байра там насреща. Да. Ама ли румни става? Есоския стимак. То как колият? Пега сте, бе. Пега есте. Може ли те конусями? Сега е раколтата да береш. Сега е. Може ли те конусями? Мойде. Дами и господа, да ви покажа как се коси трева. Много хора от вас не са виждали. Това е Илия на вашите екрани. В момента коси трева. Коси трева за коня, за да може до вечера да се храни. На жана е. Снимай го що? Снимай, братко, снимай. Ще кажеш ли на хората да се абонират за канала? А? Ще кажеш ли на хората да се абонират за канала? Да бе. На кой канал? За моя канал, дето показвам нас ромите. Отблизо за как ромите. живееме. Как живеем ли? Да. Мизерно живеем, братко, мизерно. Както влезе ти евро, май мизерно живей. Ти доволен ли си? Не. Искаме нашите пари. Нашите. Искаш си евро? Нашите, лево искам, неща евро. Евро неща. Като си искам евро, има чест бюро. Ще си взема оттам. Къде? Неща. Каквото е евро. А какво работиш? Имаме на черешите сега. На черешите отиваме.
Събираме. И е там по 20-30 евро. Кадара за хляб. За хляб. За друго няма. Ма то е сезона. Като свърши, ще почнем да крадем вече. Не да е така сега да Няма допетняваш да ромски етнос. Ние не крадем. Не крадем, ама има хора, ще почнат да крадат. Срещу глада не може да сиди. Ще тя за една кокошка затвора, братко. Надявам се да не е така. Еми, Би ли се представил бе хората? Как се казваш? аз ли? Шо се казвам? Кирил. Може да се представя, братко? Како? Я их жигара, бе, ти си. Да, Добре, приятно ни беше. приятно ми беше. Здравейте, срещнахме много мили хора, които разпитахме ги малко. И сега ще тръгнем, аз не така. Ще тръгнем от тук нагоре, ще ви покажа малко гористата местност. Снимай мене. Ще ви покажа малко гористата местност и след това ще си тръгваме. Давай да тръгнем. Ето ни потеглихме. Благодарение на Илия правиме този клип, защото момчето много любезно прие поканата ми, за което много му благодаря. Ето, вижте. Вижте къде са. Надявам се Да ви харесва. да ви хареса, както казах. Илийката. Илия, я ми кажи, ти абонат ли си на моя YouTube канал? Да, следвам те постоянно. Харесва ли ти съдържанията, които правя? Ага. А? Да, бата. Кой клип най-много ти харесва? Ония, Италия. Оня, дето 24 часа от Италия до България, нали? Препоръчвам ви го да го гледате. Наистина клипчето е много... Постарал съм се да се получи много добре. И горещо ви го препоръчвам. Благодаря ви. Вижте само какви красиви планини. Вижте само каква красота. Горещо ви препоръчвам да посетите района. Намира се село Сотиря. Над него. Вижте. Разходка с каруца. Ето тук има и овце. Като изцяло това са ромите. По-хубаво не идва, глад идва. Полека карай. След като минахме злите кучета, които ни нападнаха, добре, че не ухапаха. Вижте къде дойдехме. Красота. Красота. Вижте, гледката е прекрасна. Много ще се радвам да видя в коментарите за кое село искате да ви направя видео. Много ще ми е интересно да видя в коментарите. Ако видеото получи 30 000 лайка, ще направя видео за кое село искате вие. Точи косата.
Ето вижте го. Те се използват от старите традиции. Това е стар метод, може би на 2000 години. Дай. Дами и господа, реших и аз да пробвам как се коси и да действам. Малко не ми се отдава, но справям ли се? А? Справяш се, давай. Мисля, че не ми се отдава. На мен не ми се отдава, но вижте той какво прави. Сега ще товари тревата, която е набрал.